Никой не се събужда една сутрин и не казва: днес ще изгубя душата си. Това не става изведнъж. Става бавно, тихо, почти незабележимо. Започва с малки компромиси, с само този път, с не е чак толкова сериозно, с всички го правят. Библията предупреждава: малко квас заквасва цялото тесто. Душата не умира от големи грехове. Тя умира от постоянни оправдания. От моменти, в които знаеш кое е правилно и избираш по-удобното. Постепенно спираш да се молиш, после спираш да слушаш съвестта си, после започваш да я наричаш прекалено строга. И Библията го описва точно. Сърцето се закорява чрез измамата на греха, не чрез болка, чрез привикване. Започваш да печелиш повече, но да имаш по-малко мир. Започваш да си зает, но вътрешно празен. Започваш да живееш нормално, но без радост. И най-опасният момент е този, когато вече не чувстваш нищо, защото тогава си казваш: явно така трябва да е. Но Библията казва: горко на онези, които са пристъпили слуха си. Да губиш душата си означава да свикнеш живот, в който Бог е на заден план. Не отречен, просто изместен. И тук идва болезнената истина. Не грехът те отдалечава най-много от Бог, а липсата на покаяние. Защото колкото по-дълго отлагаш, толкова по-тихо става вътре в теб. И точно за това Исус Христос не каза: промени се и ела. Той каза: ела и ще те променя. Душата се губи постепенно. Но добрата новина е тази: тя може да бъде върната по същия начин, с едно решение, с едно обръщане, с едно честно: Господи, отдалечих се. И ето въпросът, който не можеш да заглушиш. Има ли нещо в живота ти днес, което печелиш, но ти струва тишината на душата ти?